На 1 януари 2026 година България се присъединява към еврозоната. Това ще повлияе пряко на инвестициите у нас. Нашите очаквания са за голям интерес към България, защото еврото ще ни даде една стабилност. Въпрос е на доверие. Чуждестранните инвеститори, когато решават къде ще инвестират, те гледат на страната, на региона като цяло. За тях е важно те да имат гаранции за тяхната инвестиция, финансов риск да не носят, валутен курс много често на някои места представлява сериозен риск за инвестициите. Всичко това с приемането на еврото и влизането в еврозоната ще се подобри значително. Виждаме тази година ефекта от влизането ни в Шенген и когато говорим с инвеститорите и споменаваме самите ние как от 1 януари ще сме в еврозоната, ние виждаме тяхната реакция. Хората имат повече доверие на страна, която е част от еврозоната, защото е ясно, че тази страна има икономика, която отговаря на изискванията, тя е част от вече с това ще се приключи целият процес по интегриране в Европейския съюз, така че това са неща, които инвеститорите много оценяват. Да се произвежда в България означава да се произвежда в Европейския съюз. Особено инвеститорите от трети страни, за тях това е изключително важно и те търсят гаранция за своята инвестиция. Влизането ни в еврозоната ще бъде наистина последния щрих, който ще придаде стабилност и на банковата система, ще намали разходите за транзакции, валутния риск, защото това са обективни фактори. От друга страна, да не забравяме, че ние сме в еврозоната на практика с валутния борд и с това, че ние толкова години сме били свързани. Това ще бъде един официален преход, който ще бъде финалната фаза на един проект, а не някакво ново начало. Можете да чуете цялото интервю в нашия подкаст. Заедно с другите кратки видеоексплейнери, той е наличен на страницата на ISGI Media.